Здравейте, приятели! Днес сме над Марково, на Марчова поляна. Така ли беше? Така ли беше? Не, нещо друго. Как ли? Няма да казвам къде. Здравейте, приятели! Днес сме в гората над Марково. Ще ви покажа 4 упражнения за коремната мускулатура, които може да изпълнявате както у дома си, така и сред природа. Да започваме! Първото упражнение се казва ножица. Повдигнете краката си високо и се подпрете на лакти. Разминавате краката по този начин, сякаш режете ли с хартия. То е като прелюдия към същинската част, която е от тази позиция. Ще усетите, че напрежението е доста по-голямо в коремната мускулатура. Изпълнявате няколко пъти. Следва второто упражнение. Отлегнало положение се опитвате с десния лакът да докоснете лявото коляно и усещате натоварване в коремните мускули. Изпълнявате неколкократно и сменяте ляв лакът, дясно коляно. Третото упражнение е така наречен планк, при който се подпирате на лакти и на пръсти. Това упражнение стяга мускулите по цялото тяло, не само в корема. Задържате така, колкото е възможно по-дълго време. И четвъртото упражнение. Повдигате високо двата крака едновременно. Забележете как винаги държа ръцете си, дланите под ханша, за да няма голямо натоварване в кръста. Вдигате и сваляте краката няколко пъти. И сега си заспиваме. Да си почиваме. Че мухи ми дават да ги пипам? А? Мухите ми дават да ги пипам. Да. Това са домашни мухи. Диви, горски, тире домашни мухи. Питомни. Ето, не ги е страха изобщо от хората. Най-малко пък от мама. Тя е толкова добър човек, как да ги е страх. Това беше всичко за днес от мен, приятели. Надявам се да са ви харесали тези скромни 4 упражнения. Другия път ще покажем повече. Може да ги правите, както казах, сред природата, докато вашите приятели и роднини си пекат кебапчетата, надениците, пият бири. Вие ще се грижите за добрата си форма и ще си стягате коремните мускули. Пожелавам на всички хубав следобед и ще се видим отново скоро. Чао!